Здравейте ми, мои добре дошли в поредното видео от поредичката на The Long Drive. Що гледам нататък ли? Защото ако се завъртиш, ви стане лошо. Завъртам се. 3, 2, 1. Ой, гъвратле! Усещате ли на къде отиват нещата? Аз вече ги усещам, аз ги надушвам, аз вече знам, мили мои, че нещата отиват или ще закачиме трето ремарке тук, ще вземе караваната. Значи тая каравана, въртле, в предния епизод станах такива тъпоти. И накрая забравих да сейфвам играта. Нямаше автосейви. Трябваше всичко от начало да направя, за да дойда пак до тази къща. Слава богу, успях да дойда до тази къща. Тук имаше едно ремарке, което бяхме намерили и така свърши предния епизод. Но днешният епизод имаме две каравани спряни една за друга. Мисля да взема тази, въртле, защото има две газови бутилки. Не мога да си правя чорбица някаква. Много яко, въртле. Много ме кефят караваните, въртленци. Всичко работи на тези каравани, брат. Отиваме на къмпинг. Сега, дали ще закачиме тук, дали ще закачиме там, не знам. Обаче, искам първо всичко да е окей. Искам всичко да е тип-топ, затова мисля да махна джантите на тая и да оправим тук тези джанти. Така, защото, чакай, така. Почвам. Приятно гледаме и пожелавам. Бъдете тук, бъдете, гледайте и се наслаждавайте, братле. А тук тази отгоре, от тази има... What? Бате, тази има климатик обаче, а онази няма климатик, има там дупка някаква. А? И тази има капак тука, а онази няма. А този капак не мога да го местя. О, ами аз тогава направих вече, аз направих първата си грешка в този епизод. Тук имам ли гуми от заре, бе? Имах едни гуми тука от заре. Бате, имам гуми, за ще сложа лети джанти на караваната. Така, айде. Ето, чисто нови. Така, я да видим сега другата. Няма да е тая. Ей, тая ще бъде. Така, чисто нови гуми слагам. Не! Не! Къде отиде, бе? Братле, къде отиде, бе? Какво стана, бе? Чисто новата ми... О, бе, брате, почваме, момчета с проблеми. Някъде отиде, сигурно влезна вътре. Чакайте да видя. Я да видя вътре. А, вътре? Искате ли да видите вътре? Ха-ха! Вътре, бате, вътре колко е яко. Къде ми е джантата? Тук мога да седна, бе, брат. Тук мога да седна и да си хапна, бе. Ти какво говориш, бе? Как ставам? Как ставам? Ставаме и тук, през изхода. Така, обаче си загубих джантата. Това е голям проблем. И ще ми трябва другата джанта. Е, та. Така. Така, всичко е наред. Тая бутилка мога да я взема. Мога ли? Аре, вземи я, бе. Не мога, братленце. Еми нищо, па тая има климатик, какво? Махни го това нещо, тук да не се спъна. Така, добре. Да пробваме ли да ги закачиме? А? Я да видим, ще мога ли тоя камион аз да го извъртя по някакъв начин? И ще... Не, братле, то ще стане някаква лудница. Бате, много искам да пробвам, бе. Ама много искам да пробваме. Независимо какво ще се случи, момчета, държите, стискайте палци и тук нещата да се получат. Ако не стане, сваляме ладата отгоре, закачаме си караваната и тръгваме на пикник. Айде. What? Бате, аз не съм си пуснал вулана. Ти сериозно ли? Айде, връщам се след малко. Сега всичко работи ли? Не, мъртленци, не работи. Момчета, дайте ми време. Така, бате, тук сме в играта вече. Не мога, значи като забравя да пусна вулана и като трябва да правя нещо после. Нямах преди това нещо. И става голям проблем. Така. Сега въпросът е, професионално ли ще успея да завъртя това това ремарке или няма да мога да е професионално да го завъртя. Я да видим сега. Задна. Задна, бе. Как е задна на това нещо? Чакайте, че се бъркам вече. А, така, завърти, дай, натисни, моето момче. Айде напредна. Айде. А, така, изправи го. Айде сега пак назад. Айде, наобратно. А, така, дай му тук. Оп, чакай, грешната посока. Няма да стане, чакай.
Ай, айде. Много гадно ми го завърта и камерата. Айде още малко. Айде още малко. Оп, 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 оп. Стоп. Дърпай ръшната. Така, слизаме. Гаси. Я да видим. Са или всичко ще изхвърчи във въздуха, или ще стане работата. Чакай малко. Какво правим? Ало, братле. Чакай, бе, защо нямам джанта тук, бе? Какво е станало, бе? Дай тук. Дай, че за малко да стане лудница. А, така. А, така. А? Добре ли е работа тук? Газовите бутилки тук ли са, братле? Влизаме вътре. Са, това мога ли да го... Това мога ли да го закача с джибе? Я да, искам само да пробвам нещо. Ако не са на джи... Братле, кажи честно, че мога да ги закачам тези неща. Това явно не иска да бъде закачено. Тръгвам си. What? Не мога ли да си дръпна ръчната? Дърпам ръчната на всичко, за да няма проблеми, момчета. Влизам вътре и почвам да създавам проблеми. Така. Така, чакай. О, какво правиш там, бе? Бате, вижте го то. То в предния път. Искате ли да го... И сега ще го затворя, брате, гледай се. Исках да го затворя зад вратата. Чакай. Режа. Така, тука. Така, тука нямаме абсолютно нищо. Малко масълце. Така. И продължаваме да разглеждаме. Тук имаме газ с масло, оранжева боичка. Време обаче, мисля, да хапна. Кво е това? Кво е това, бе? Не мога да разбера какво е. Така, хапвам, братленци. Тука. Охо! Охо! Дай пусти, бе, сала махвани, бе, не това. Тук и я водица ли е това? Водица? А, къщица. Добре, дайте да разгледаме набързо тук и в кухнята, не в кухнята ми, в патете авто. Между другото, защо ги върнах аутосейвовете? Защото бат стават всякакви лудници и аз губя напредъка си. И това е много страшно. Добре, тук няма нищо, което да ми върши работа, това е празно. Сега ще пробваме да тръгнем с цялата композиция. Горе на тавана, много ми е важно горе на тавана какво има. А тук също е готино, тук също го намирам някой път готини работи. Освен когато не се взривяват нещата. Така, газ, ойл, мойл, всичко тръгвам си. Тука. Чакай, бе, отвори го, бе. Та... Ще пробваме да тръгнем с цялата композиция. Ако не стане, сваляме ладата, закачаме караваната и стара каравана. Ще пееме. Тихо, бе. Лекар то да не слезе долу да чупи. Зайка. Така. Стой си там, приятелю. Стой си тук. Аз просто ще затворя тихо вратата, за да мога да си нямаме проблеми. И тук чак и спалня имат. Брех. Тук само аз съм. Детектор, братле. Детектор. И такова. А тук, освен салам, какво е това? Фар. Така, тука. Фарове. Фарове не искам. Чайте да видим тук горе кое има. Че съм вече професионален катерач. Професионално се качвам вече тук горе. Нямам никакви проблеми. Взривявам. Така, тука. Червена боя. Това какво е? Малко гъщица. Опа, 2 литра. Леко, бе, ледей да риташ. Така... Ами, слизаме долу, фърляме го това нещо тука. Трябва пия вода. Сега, другото място, на което трябва да отида да погледна, аз не искам да проверявам... няма да слизаме в мазето. Ще си дойда тука. И е тука горе, всеки път ми казвате, качвай се горе, качвай се тука горе. Добре, качвам се, няма нищо. Има... Какво е това? Хлебарка на клечка.
Добре. Искам да пия вода обаче, знаете ли тази работа? Искам да взема тази... Искам да взема тази кофа. И... И да я завърта, вратленци. Да я сло тука. Снивай. Много е трудно, като се вижда водата, а? Е, зазем друга играта, мате. Чай да се напия тука, че ще умра. Така, напиваме се и какво правим? Пробваме да видим дали ще тръгнем с цялата композиция, дали ще имаме... Има още една къщичка, имаше още една къщичка там в предния епизод, още я помня. Отиваме да видим там какво има. Така, чай се напия хубаво на водица. Да ми е хубаво. Така, и тук ще взема едно е такова. Да си напръскам караваната. Така. Фърлей го това нещо. Фърлей го. Какво казахме? Това. Гъщицата да взема, да сипя на камиона. Бате, че той сега с това ремарке и с та каравана, братле. Тука отзаде. Дали ще мога да тръгне? Така. Еми, момчета, стискайте палци да мога да тръгнем. Аз не мога да запаля, защото съм на скорост, спокоен. Така, и преди да тръгна... Къде го пускам, бе? Движение. Айде, бе, давай, стига. Оу, какво прави това нещо тук? Върли го навътре, навънка, не навътре, навътре, то беше вътре. Трябва да излезе. Така, първа. А, чакай малко, как... Не съм пуснал ръчната на ремаркето, бе, брат. Как да тръгна? Караваната да няма ръчна и тя, ей, чакай, бе, тя има ръчна, май. Чакай, имаш и тук едно нещо, де се дигаш. А така, имаме и тя такъв пинис тук някакъв ватенце. Чакай малко тук да... Паля. Пак съм на скорост. Я да видиме. Бате, ти лут ли си? Бате, двери, маркета и каравана. Чакай да си влезна в... Да си влезна тука, не мога, братле, аз не мога тука да излезна от това. Мате, много ме кипи, добре. Така, път е тука някъде. Ей, там трябва да отида от другата страна. Само че тука ми се струва много високо за моята композиция. Бате, добре ли е? Ха-ха! Вате, има в ИФА, Лада, Ремарке! Ха-ха-ха! О, братленци, много е кефи тая игра, като взема да стават такива лудници. Айде! Айде отидем да видим какво става там. Минало е този епизод, ако ви хареса, насете лайк, бе, как бе, насете лайк, оставете коментар, че пишете някакви лудници в коментарите отдолу. Къде ще видите друго е такова нещо? Чакай да преместя тази камера малко. Така, търпам ръчната. Само че вие не виждате ръчната. Така. Ай така. Излизам. Дайте да разгледам какво става тук. Не, че е много обещаващо тук да намерим каквото и да било. Няма. Е, бате, направо ме чака манджата. А това какво е? Това защо е тука? Какво правиш, бе? А тука? Какво има друго? Дай отвори. Отвори, дай да видим какво има, да види срамежлив, чай да хапна малко сух хляб. А така, тук някъде има ли нещо, някъде къде се кача отгоре? Бате, зайците идват. А от Зарев килера, какво има тука?
един литър газ. Има един литър газ, един литър газ. Тук с тази композиция ще ми трябва. Така, и сега знаете ли какво ще направя, брате? Сега, брате, знаете ли какво ще направя? Идам да си спам караваната, махни го това тук да заминава. Гледай сега, брат, гледай. Оп! Аре, влезе, бе. Искам да си влезна в караваната. Влезе, бе! Не мога влезна. Чакай малко. Мога ли да спа? Мога да спа. Лягам си в караваната, бе, братле. Това да не е, аз тук минал съм 1050 км вече. Да няма да... Да няма да чакай. Знаете ли как ще си бъгна тук, ако... Ако не... А, така, затвори хубаво. Затвори, бе. Абе, затвори вратата, бе. А, така... А, така... Тръгваме, момчета. Вече по пътя няма сериозно. Това е. Тей. Добро утро. Как сте? Айде. Къде е пътя? Пътя беше нататъка, така тук леко наляво. А, минали сме 1050 км, така че сме доста добре в нещата. Аха, видях къде е пътя, добре. Супер сме. И между другото, чувствам композицията много стабилна и това много ми харесва. То няма как да е нестабилна, братле. То това тук назаре е много яко. Така. Леко тук, леко само как си качиме на пътя. Чакайте да намаля малко слушалките. Айде, четвърта. Айде, братленце, давай му газ. Айде, ваде, натискай тази фъс американски двигател и всичко да се случва по възможно най-добрия начин. Мили мои, благодаря ви много, че сте тук. Благодаря, че не спирате да се абонирате. Те първа сами виждате в какви лутници се забъркваме и да мене огромно удоволствие. В предния епизод, между другото на предния епизод имаше един коментар от сорта на що съм оставил това, що съм оставил това, що съм направил това, момчета, аз се забавлявам тук, разбирате ли? Аз съм всеки ден 8 часа, днеска имам примерно нещо, днеска имам 8 часа шофиране, момчета. Минал съм 450 км с камиона и имам 8 часа шофиране. И през цялото време съм супер... нали, такъв внимателен, работя, в смисъл аз работя, не мога просто, не съм просто да си карам там да си джиткам. И реално като се прибера искам да ме е спокоен, искам да ме е готино, да си отпусна, да ме е релакс. Тук те игри ги правя за забавление, сега че нещо не е направено като хората, изобщо не ме интересува. Аз искам да се забавлявам всички заедно и тук мога да си правя каквото си искам, бе, момчета. Разбирате ли го това нещо? Просто искам да е ясно на всички, че да, игрите трябва да гледаме някакви неща, разбира се, не мога да правим някакви пълни тъпоти, но що съм взел примерно на тези ремаркети, защото съм ги накачил. Защото ме е готино, бе, братете. Разбирате ли, защото наистина ме е готино просто да си чилвам и да си правя някакви тъпоти, дето тук в реалния живот не мога да ги направя. Защото трябва да съм супер внимателен и да внимавам какво правя, защото да не направя някаква тъпоти. Така че, разберете ми мене. Тук някъде имаше гараж, бе. Така че, разберете ми мене, не винаги искам да сме супер сериозни в игрите. Правя някакви неща просто защото ме кефят. Оп, там има къщичка. Ето, там има къща. Отивам. Какво става отзаде? Всичко тук ли е отзаде? Отзад ли сте всички на качулини? Така, е там има къща. Така че не искам да се карате в коментарите за някакви такива неща. Всичките сте ми много важни. Гледайте, забавлявайте се. Ако не ви е интересно, идете и гледайте нещо друго. Не си губете времето с неща, които не са ви интересни. За мен пък на мен ми е огромно удоволствие тук просто да се забавлявам и да правя някакви такива неща. Не знам. Много ми е забавно. Леко. Леко.
Така, какво има тук? Какво ще намерим в тази къща? Я да видим. Гаси и слизам да проверя. То пак е каравана вътре, брат. Още една каравана. Ако мога да фана каравана за каравана, ама няма да стане. Чакайте тук сейва да си. Бате, то е пълно с каравани, бе. Защо толкова много каравани? Гледай какво става. А тая, братле, направо е влезнала в... Има трабанче. Ха-ха! Той дърван, брат, как ще дърпа тая каравана? Мога ли само да попитам? Дали може да я дърпа? Може, ама... Няма да е сега. Добре, тук разгледах. Я се качаме тук горе. Айде, дай, дай, дай. Какво има тук? Нищо няма. Защо има легло горе, бе? Как така, бе, братле? Е, от тука си качвахме, нали? Чакай, от тука мога да си кача по някакъв начин. А то пак е тук горе в... Чакай. Ами това съм аз. А, вижте го, отваря! Бате, то се отваря ковчега да погледне вътре. Мале как... Как хвър... Как хърка, мърка, пърди, мърди, чакай, бате. По-спокойно тук, не си сам. Тръгвам си. Пали. Леле, какво е това тука, бе? Чакай, че се излагаме пред хората. Я свали джам, аз викам, какво мириш и тука, бе, брат? Чакай, фърли го това. Момчета, не ми кажете, че го изядах. Бате, не ми казвай, че го изядах. Олега. Вижте какво става отзад. Ха-ха! Чакай, чакай да завия. Чакай. Чакай сега така. Я стана обратно. А топане става. Добре, добре, айде. Добре, къде е пътя, братвайце, да загубя пътя. Сега там отсреща, така, там отсреща виждам другата ни жертва, отиваме на там. Супер сме. Супер сме, движиме се в перфектно състояние. Направо сме като все едно бате е някакъв тежък апокалипсис и тук сме някакъв от тея на Mad Max, имаше едно време една игра и един филм. Лудия Макс на качура ни всякакви неща, които ще ни трябва да оцеляваме, да... Добре, а това къде отиде сега? О, не, брат, той е много далече. Не. Той ми излизаше по-близко. Къде ще ходя там, ти бутли, сега се загуба. Идам си тука на пътя. Тоя кораб... Тоя кораб е много близо. Как се ядосвам. Как се ядосвам... Само заради вас го правя това нещо. От там даже има и... О, добре, то там има и някаква спирка. Леле, аз мисля, че обратомера не работи, бе. Аз мисля, че обратомера... А той работи, въртле. Просто аз съм постоянно... Аз съм го превъртял постоянно. Добре, дайте да видим и тук, да си намерим нещо. Да сложим да напълним резервуара, защото с тези три маркета отзади ще харчим супер много гориво. Но ми харесва как американският двигател издържа на целия тоя напън, брат. В смисъл, леко спри. Спри, къде тръгна, бе? Така, я да бидаме там. Обръщам ремаркета, въртле. Обръщам ремаркета с... Направо съм, бате, най-коравия тип. Така. Чувам диви зайци. Я да видим тук сега какво ще намерим. Ще има ли бензин, ще има ли хайперзин? Мале, колко има за проверявам тук. Мале, газ и масло. А тук какво? Каква е тази светлина? Леле, тук има всичко вътре. Каква е тази светлина, въртле? Все едно хора тук на сцената под прожекторите. Все едно съм някакъв известен. Така, празно. Дизел. Не ми върши работа. Празно. Алкохол. Не.
Леле, тук какво е то? То само алкохол е превозвал тук. Празничко. Така. Пак е празно. Тук има всичко. Празно. Къде отиваш ти? Ти къде отиваш, бе? Ява тук. Какво има в тебе? Какво има в тебе? Не знам какво има. Аз знам след малко. Дизел, газ, ойл. Аз мога да ви кажа какво има тук вътре в мене. Айде, изкарай го, бе, изкарай го. Айде, изкарай го, бе. А, така. Голям зор, бате. Ето. Ето, взимаме го. Така. Тръгвам. Махни го това. Бутам, бате, тук. Бутам, бутам, бутай, бутай, бутай. Чакай, пъни го. Айде. Друго си е, въртленци. Махни го това сега от тук. Айде, хоп. Голям съм професионалист. Айде, хоп. Просто така става по-бързо. Просто аз съм над нещата. Защото къде трябва да го закарам чак, знаете ли? Ето къде си ударя главата. И тежък. А така, чай да потичаме малко. Къде отиваш, бе? Чакай, бе. Я го ритни то да ходи нататък по-бързо. Айде, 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 бързо, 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 бързо. Давай, рити, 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 пава ви кръчета. Давай, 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 давай. Насам, насам, насам. А така, айде, моето момче. А така, покажи на тази гума, защо е тук? Ще ми трябва. Айде, покажи на хората как бързо се справяш ти с тези неща. Айде, оп, оп, оп. Така. Не! Пълним. Какво стана? Колко? Мале, бате, ще го напълня целия и направо давам газ всичката. Натискам зверски. Момчета, 27 минути вече, мисля, че е редно да започнем да караме както трябва. Само да налея. 50 литра, братле. Мале, аз ще ги наливам цял ден. Няма. Няма празно. Трябва да употребяваме всяко време. А, викам, че са. Ние сме готови, бе. Аз съм готов. Ето, 85 литра. Охо, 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 охо. Фърляй го. Фърляй го това, не ще да го виждам. Ох. А кой ще дръпне ръчната? Само да погледна тук, дали ще падне нещо, но тук да пада, братле, аз какво ми трябва? Та има някакви бутилки с хайперзин, че ли е това? А? Има кофа. Добре, я да видим само набързо. Дали случайно няма хайперзин тук? В някоя бутилка. Това какво е? Гъсчица, алкохол, кръв, празно. Еми, нищо няма една касетка, братле, ето. Тая касетка не ми трябва, тръгвам си. Тръгвам си! Отивам на пътя, момчета, и почваме да карам. Имам да ви разказвам някакви работи. На къде беше пътя? А тук защо пише 896 км, братле? Играта показва, че сме на 50-60 км вече. Не мога да разбера. Нещо се бъгва тази работа. Къде е пътя? Не, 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 не! Леле, то заек, бате, заек, аз само зайци не искам да блъскам, че като знам предния път какво стана с то заек. Ти къде е, бе?
Бате, къде отиде пътя, бе, момчета? Какво става, бе? Тук някъде наляво трябва да със сигурност. Да не сме някъде много нависоко. Всичко отзади ли е? Я да погледна, всичко е тук. Чакай да не оцеля дървото. Чакай! Тук някъде трябва леко, така леко да свия надясно. Лекичко. Оп, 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 да мога да излезе на правилната посока. Така, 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 завивай, завивай, с влака съм. Момчета, с влака съм, идвам. Бързи, експреса, Бургас Варна. Бургас София. Леко. Ето. Айде, качай се на пътя. Айде. Малко ми е трудно завиването. Леле, как ми свети слънцето в очите. Имаше една такава песена. Сега, тук знаете ли какво правим? Тук, за да мога вие да виждате, и аз да виждам, отивам си лягам аз. Нали знаете къде ще си легна, бе? Защото ако не знаете, да ви кажа. Ще си легна, разбираш, тук в караванката. Така, а тук ви знаете ли какво има? Тук има кенепче, бате, мога да си пръцкам тук в кенепа вече. Имам си кенеп, мой собствен. Стани. Стани, бе. Леле. Да стани, бе. Как да стана? А така. Леле, това е голям проблем тук. Ще си вмиришеме, момчета. Как да го взема? Не мога, затварям, защото не искам да го гледам. Тук какво имам? Килер. Имам килер, момчета, мога да събера тук сумати неща. Тук това мога ли да отворя? Не мога. Друго мога ли да отварям? Тук има ли някакви готини работи? Днеска мисля... Знаете ли какво? Днеска мисля да спа тук на леглото. Ето. Казвам ви го. Ха-ха! Айде, остава си отворена вратата да не си проветрява. Тук че нямам климатик. А, или тя каравана, тя беше с климатик. Да. Добре, ставай. Това тук... Да се надяваме да изпадне от някъде. Затвори. Искам хубаво да е затворена тази врата. Това отваря ли се? Не. Само това се отваря тук. А и то това няма. Не знам. Така, тръгваме. Гладен съм. Не мога да тръгна. Гладен, не мога да тръгвам никъде. Оп, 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 оп. Ма тук защо това го прасих? Чакай си отворя. Отвори го това. Чакай. Мога ли да стъпа на това? Еми да, е така културно. Затваряй. Затваряй, тук нищо не искам да излита. Леле, и това е проблем, момчета. Не знам, тръгвам си. Идва заек. Айде, давай, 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 давай. Пали, пали, пали. Те ще се наместят нещата отзад. Айде, че имаме много километри. Не ми казвай сега, че там пак има. Не, няма. Айде. Айде, момчета. Хапнахме, пинахме, дропнахме, всичко сме направили. Караваната, всичко е 6. Не знам още колко... Оле, братле, беше резервуара. Моле. Почвам да карам. Така, облягам се спокойно. Взимам си микрофончето, така да ме... Нещо става, бе. Нещо става, момчета. Момчета е небото. Момчета е небото. Тихо. И ладата трепери от страх. Че е небото, минава. Мога ли да запаля? Аре, запали. Запали. Не мога да запаля, братле, енелото е тук. Като дойде енелото и... Аре, бе, брат. И леле, и аз викам, какво става? Ей, чуш, всеки момент ще фъркне лавата. Силно се надявам това да не се случи, защото ще... Много ще се ядосам. И сега тук пак трябва да спирам.
Не, няма да спирам, момчета. Или да спра. Да спра или да бе. Няма за какво да спирам, бе. Аз имам всичко. Какво да спирам? Толкова те. Няма да спирам, бе, въртле. Дръгам четвърта и съм аз, човек. Няма какво да стане. Искам само да давам газ. Така, не знам още колко време ще сме с сифата. Не знам колко... Не знам още колко време ще дърпаме така караваната. Но се движим достатъчно бързо. В един момент мога просто да реча, че ми се кара вече ладичката, да си я закача караванката и си я кара. Но караванката ще се я пази, ще се я напълня с някакви неща. Вътре ще си я аранжираме, ще си я направяме тип-топ, много ще ми е яко. Така че очаквайте в следващия епизод отново да сме с караванката. Дали сме сифата, не знам. Може би ще си вземем ладата и ще си караме, ще си направим вътре някакви готини работи в караваната, брат. И ще си спиме вътре в нея. Леко, леко, нещо става. Нещо става. Дали караваната, брат? Караваната! Караваната! Стълба! Ладата! Стойте! Всичко искам да е спряло. Ще загаса. Дръпнал съм ръчната. Даже мисля да изляза. Да не умра. Чакай да дръпне и това тук. Чакай. Стой. Мале, е сейф. Откачи го това. Да няма напрежение. Ладата минава през камиона. Нещо ще стане. Нещо ще връкне. Готови ли сте? Очаквай. Аз съм в очакване. Аз не мога. Аз тук трябва да има такъв, такива барабани. Леле, бате. Много тежко става тук положението. Да влезна ли да тръгна? Вижте какво стана с караваната, бе, братле! Риб каравана. Гледай, мога ли да я събера? Гледай, това хубава каравана беше. Тук ще се мъчите ли още? Това е вате се едно ифата ражда лада. Голяма мъка е, момчета. Не знам какво ще спра, нещо ще стане, ама... Чай да я пусна ръчната. И да изляза. Още колко време ще се случва това нещо? Горката ми лада, брат. Горката ми лада. Леле, ако... Чакайте, аз нямам нищо общо. Е. Е, кажи честно, така ли ще бъдем сега? Хайде да ви обърна малко. Да ви помогна. Да помогна ли? Да ви помогна да се разберете. Добре, чакай. Не мога. Тая игра, брат, колко е бъгната понякога тая игра. Чакай, бе! Леле, ще ме смачка тук нещо и ще умра. Разберете ли колко е тънък момента тук? Аз просто искам да съм... Да помогна. Бати, как се взриви караваната? Така. Еми, знаете ли какво? Мисля, че до тук, мисля, че отговорих на въпросите и да какво ще правим от тук нататък. Сега, колкото и да не ми се иска, ще си взема тук газовата бутилка и ще се кача на ладата, за да се движиме по-бързо. Така, приключихме сифата. Взимам си тук нещата. Така. Това не знам какво е. А, бензин. И тази турбина и нея ще я взема. Така, тук друго имам ли нещо за взимане? Да не знам. Имам ли нещо за взимане? Момчета, имам за взимане. Имам най-важното, имам си взема мотора. Че без това мотор, това лада, братле. Е, толкова много ги събирахме тези неща. Нищо. Нищо. Айде. Взимам си тук двигателя, взимам си нещата и си тръгвам. Стига толкова. Пусни. Даже вижте, той има проблем тук. Имам ето го проблема. Чакай, че ме надуши заек. Моля да си взема двигателя. Пусни ми двигателя. Пусни ми двигателя, искам да го взема, бе, брат.
Леле, сега какво, не може да се взема двигателя ли? Аха. Бате, всичко много трудно излиза от айфа. Двигателя излиза трудно. А турбината тук ли е на двигателя? Само тук е, добре. Двигателя излезе трудно, ладата излезе трудно. Трудно я родихме. Бързо, дългото вървене. Мога ли да го ритам, бе, брат? В тая игра всичко мога се рита, братета. Значи, казвам ви. В тая игра, само да имаш желание, риташ. Качвай го. Айде, монтирай го вече. Как се пръсна караваната, момчета? Леле! А знаете ли защо се пръсна така караваната? Караваната се пръсна така, защото мода е от караваната на BMNG. Знаете тая игра, където стават някакви зверски катастрофи, може да си правите някакви готини работи. Имаме играта, може би по някое време ще направим някакъв клип, още не съм решил какъв точно. Ще видим. Айде. Айде, прибирай тук. Леко, че заклещих. Айде. Оп. Затваряй. Така, тук сега ще отворя и ще си хвърля тези неща. И се тръгвам с ладичката. Поживо, поздраво, покарахме няколко епизода сифата. Направихме я перфектна. Видяхме тук най-дългата композиция. Вие я видяхте. Аз покарах и ме е много добре. Проблема сега обаче, който осъзнаваме, че ако си вземе кара... Молита... А, зозито. Хе-хе, аз се бях забравил. Проблема обаче, който осъзнавам сега е, че ако... Ама за... О, чакай. Чакай, ще я направя голяма грешка. Ей, бате, дай то от кого тук. Какво искаш да ми кажеш сега, че толкова много тежи това, че не мога го взема ли? Аз не мога дигна, така ли? Е, братле, толкова много бензин има тук. Еми, няма да го вземе пък сега. Защото... Имам съмнение, че сега като напълним топ дом... Как го вкарваме? Тука... Не бе, не бе, не бе! О, братле, как се ядосвам. Сега разбрате ли какво стана? Понеже тубата, това е по-нависоко, а това е по-низко, брат. И... Трябваше на обратно. Греда, мучета, напрягам се. Искам да си вземам мъркуча. Така, да си вземам варела, който го почти го поизпразних. Но па да речеме, че имаме достатъчно гориво. И да си тръгвам вече. Не мога повече, ядосах се. Тръгвам. Айде, чай, че вече не мога да затворя. Айде, поживо, поздраво. Кой откъде е? Ифи, мифи, каравани. Сега ще намерим друга каравана. Та проблема, който се... за който си помислях сега е, че ако си сложа някакви неща в караваната и си изпраскаме някъде и тя се взриви по начин, на който се взриви сега, всички тези неща ще отидат по дяволите. Което не е оферта. Айде обратно на пътя с ладичката, ще видим какви нови приключения ще имаме за напред. Ще си създаваме трудности сами. Вие ми казахте, защото създаваш такива трудности, защото просто не караш. Момчета, казах ви, искам да си джиткам тук, да си правя кефа и да си правя някакви работи, ето са ми интересни и никой не ги прави. Не знам дали никой не ги прави. Сигурно си има хора, които се сещат да правят къде по-тегави работи, но на мен наистина са ми много интересни. И като се прибера тук да си почивам, ми е много приятно.
Хем си почувам, хем се забавлявам, хем забавлявам и вас. Силно се надявам, така че по-добро от това. Натискаме тук здраво. Направо виждам как ми свършва бензина, толкова ми е бърза ладата. Това е като едно време имах един Fiat дизел, който като му дам малко повече газ. Не че вървеше много, но пък си гореше и направо виждаш стрелката как падавате и сега както е 3 лева нафтата. Представете ли си, аз не знам тези хора наистина, казвам ви, ако някой от вас кара дизелов автомобил, моля ви, кажете ми как издържате на цените на нафтата. Аз не мога, аз карам бензинов автомобил на газ и не мога да издържа на... Издържам на тези цени, но не мога да си представя да карам дизелов автомобил и да трябва да издържам на цените на нафтата, които са в момента. При положение, че един дизелов автомобил гори примерно 7-8 града. Ще да клякаме заедно. Без мъркуча. Типа си много красив, ъгли ми вика на мене. Той е пък красавеца тук. Какво е това? Чакайте малко, дайте да разгледаме тук набързо. Какво става? Махни това гърне. Така, калашник. Тука, ойл. Не ми трябва това. Алкохол. Тука някой си остава алкохола. Газ, ойл, така. Това не ми трябва. Тука няма, това не ми трябва. Така, какъв е този двигател? От какво е? Не знам. Така, оставяме го. Не е нещо, което ми трябва. Тук има масълце. Така, водичка. Ето. Идеално, водичка. Тук какво има вътре? Празно е. Добре, оставяме го тук върху другия вариал. Просто ще подредя набързо тук, момчета, и тръгваме. Мога ли да сложа още една така предна броня? Още една така. О, връхно ми е един фар, бе. Ей, така, с гъто. Мога ли? Не мога. Така. Връхно ми е един фар. Сега ще хапна тука. Кво е тука? Масълце. А тука пак масълце. Така, има ли нещо, което изтървам? Тук изливам някакви неща, братле. Кво е това? Не знам. Заклещвам се, само да не умра от нещо. Тук разлях. Момчета, нищо няма тук. Само някакви луди работи. Калашник. То калашник ще го взема. Ще ми трябва. Почвам да събирам калашници, момчета. Ще разберете в някои следващите епизоди. Така. А, така. Не мога да има лада и да нямаме калашник. Ей, как ми е хубаво сега да си легна тук в караванката. Ама не, ай няма. Добре. Преспивам. Караванката беше ми така, ми беше приятно, спокойно, натихо, на... Пали. Пали. А, чакай, бъркам копчето. Леко тук този калашник да не гръмне. Защото ако гръмне, вате... Нямам огледало за задно виждане. Но за какво ме аз казах, няма да гледам назад, ще гледаме само напред. Натискаме зверски. Дано да не забравя в този епизод да цъкна накрая да видим колко километра сме минали. Аз видях, че сме някъде на около 1050 км. Дано да не забравя да го видя. За да мога да знаете и вие на колко километра сме минали. Ма ние почти нищо не сме минали, защото стая и фавата се занимавам само. Обаче тук като гледам пътя колко е равен, колко е прав. Направо ще летя, момчета, с 200 км в час. Няма какво да стане. Това малко ми пречи тук. Ще го махна. Какво има там? Там има нещо. Пак има нещо, братле. Пак искат да ходя. Ами ще ида. Шопа да не ида. Оп. Ето я моята каравана, брат. Ще пада ли? Няма ли да пада? Къде отива? Лети ли? Тя левитира? Колко плавно си приземи. Въпрос е, аз ще мога ли да я свали оттам? Гледайте сега. Гледайте сега сваляне на каравана. Хайде бе. Добре, мога ли да дигна това нещо?
А, така, гледайте сега. Сваляме на каравана, брат. Сваляме. Не ми падне сега на главата караваната, момчета. Ще ми падне, ще ме затисне, брат. Чакай, че имам други проблеми, бе. Брат, за малко да бъда смачкан от караваната, която толкова много искам. Добре, я да видим тук какво става. Това да беше готино. Тук. Водичка. Супер, сега ще изпия. Тук гума и конушче. А тук си качих аз преди малко. Няма, имаше каравана горе. Тук легло. Будилник. Не ми трябва. А това какво е? Така, това тук, какво казахме? Малко бензинец, така. Пия първо тази вода. Много ме киви караванската, братле. Взимам я. Взимам я, брат. Няма какво да стане. Ходилника не съм отворил. Я да видим тук в ходилника. Какво има? Има ли нещо? Ето, саламче. Салам. Оп. Супер сме. Мога да си допия. Че ужаднях много рязко. Така. След което... Той има ли нещо друго вътре? То май... Бата, няма някакви други работи, някакви извръщения вътре. Няма. Айде, допий си, моето момче, че си зажаднял. Така, взимам тубата. Да си долея тук 6 литра. Е, тя не мога да събере 6 литра. Вати колко малко гори, аз направо свикнах сифата да гори супер много. Така, и да тим да си закачиме караваната. И аз отзади какви фарове имам. Хоп! Перфектен бе, перфектен. Чай да дръпна ръчната. Така. А така. Тръгваме, момчета. И така, как се ги гумите? Чисто нови ли са? Ей, той е спайкове, бате. Те се... А тая гума нещо не ми харесва. Я да видим тука. Ето, сменяме веднага. Гумаджията. Веднага на гумаджиното. И тащчето. Благодаря. Тръгваме. Айде. Аха, така. Готино ли е, вратленците? Готино ли е? Много ми е готино. Ще лете с 200. С каравана зад себе си. Мой нов дом. Живот на колела. Живот на ръба. Наистина ще е на ръба, но е много як, бе, брат. Много е яка, бе, много ме кефи, бе. Айде, тръгваме. Е, така да си я гледам тук отзад в огледалото. Леко. Добре, гледаме пътя, стискаме вулана. С 200 с каравана. Няма проблем, те им дава да не се движите повече с... 100-110 с караваните максимум, аз ще се движа с 200. Но аз го правя заради вас. Ето, с 200 с караваната. Леко. Много ми е трудно, брат. Искам да се върна на пътя, бе, муж ли? Тревата. В тревата съм. А, така. На пътя. На пътя ми е хубаво. Минемо и остатни 5 минути, така че мисля да ги изразходвам в шофиране. Без значение какво ще видя. Е, не е без значение, зависи колко е далече, но в случая в момента искам просто да натискам здраво гъста. Оп, предвиждам нещо. Виждам. Е там. Искам да се върна на пътя, защото тук ако има някой камък, така ще хръкнем, е. Така ще излетиме. А там има голяма къща. А няма да ходим, бе, момчета. Натискаме, бе, 5 минути, пропускам ги тези неща. Леко, с два пръста вулана, с два. Че те я завоевате тук, тая каравана. Ако реши да тръгне, знаете ли какво ще стане? Ще стане на парчета. Айде, леко.
Летя, бе, летя, бе, братле. Аз летя, бе. Леко. С два пръста карам, с два. Айде, с малко повече от два, с четири пръста. Ще спреме само ако видим нещо на пътя. Или до пътя, много близко, иначе няма да спираме, братле. Ей, това ще е епизода. Ей, това ще, ако не се... Ако не се размажа след малко тук в някой стоп или в някой... Зайка, зайка! О-о-о! Зайка живее втори живот вече. Не, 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 тук отдясно не искам изобщо толкова близо да съм до стълбовете. Маре, братле, колко бързо се движа, направо... Как съм се съсредоточил, момчета, тук е една грешка. Не е сето корса, ами не знам какво ще ми трябва да... Леко, леко, не с дълго, дълго, брат, виждам го, виждам го. Дай газ, дай газ, дай газ да изправим малко. Оооо... Тук леко неравности има, момчета. Леко, тук сме се едно по българските пътища с тези чупки. Какви са тези завои, братле? Дай някакъв прав път да мога тук да надупиме цялата скорост. Леко, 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 леко. Ааа... Леко, какъв е този завой, братле? Къде отиваш, бе? Да не се връщаме обратно, тук има някаква бензиностанция. Мисля да профуча с нея. Да профуча покрай нея, дано нещо да не падне от небето и да се забия зверски. Профучавам. Много съм едва вече, направо подмирявам някакви неща, които са до пътя и изобщо не спирам. При 20 епизода, братле, се морех тук да има всякакви работи, да мога най-малките неща да ги проверявах, там всеки камък вдигах, да мога да видя отдолу дали няма нещо. Сега, брат, ги подмирявам, къщи, мъщи, кой кът него, брат, той си дърпа караван тук и кой бях аз, кой съм аз, къде отивам? Не знам къде отивам, но ще видим какво ще стане. Защото натискам, братле, натискам. Много искам да излезна отвънка, но отвънка ще си пусна на 100% ако излезна. Тук вътре имам повече така видимост. И ме е доста по-приятно. Айде! Айде, давай, момче, давай тук за 160! Толкова много май не сме карали никога, бе. Всека се замисля. Толкова много без да спираме, не сме карали, без да си блъскаме. Ча да не казвам голяма дума, че обикновено като кажа нещо такова и взимам стълб под мишница и продължавам. Всичко става в кръв. И караваната ще стане на парчета отново. Аз искам да превъртя играта с каравана, брат. Слада с каравана. Да спра на края на пътя и да кажа, тук съм аз. Аз превъртях тази игра. Не пускай волана, момче. Държ го. Зверът се. Чакай да отпусна малко гъста, бе, братле. Чакай да отпусна малко. Много съм залепил долу. Ще си разваля педала на гъста. Айде газ. Ляво, ляво, ляво искам. Вляво. Шит, бро. Шит, бро, ще оцелеем или още една минута? Батен се. Тук лъскат някакви работи. О, леко, леко, много остър този завой. Какво има там насреща? Кораб ли е това? Или къща? Чай да приближа. Къща. Е, това е нашата спирка, момчета. Това е нашата спирка, аз ще спра там. Ще бъда на къмпинг там. Това е къмпинг Смокиня. Ще хода на всички къмпинги тази година. Къмпинг Смокиня. Рапя. Златна рибка. Какво беше друго? Каваците. Градина. О, хо, о, хо. Ще отида първо до моята любима къща. И това е къщата отляво. Чакайте, че... Чакайте, че загасих. Първо, моята любима къща. Ето, пак има автобус.
После ще отидеме при унарето, много ме дразни, не ми харесва. Какво има тука? Я да видим първо какво има тука. Оп, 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 оп. Говче! Ха-ха, говче, братле! Говче, ето. Загаси. Чакай да дръпна ръчната. Ето, сега мога да ми кажете в коментарите. Я да видим сега. О, супер! Изобщо не ме е страх. Само ми кажете в коментарите да вземем ли голфа и да си караме тук с караваната из голфа и да си оставим ладата, но па да вземем километража на голфа. Защото казахте, че километража на голфа е до 220 ватт. Не знам. Напишете в коментарите, ще го кажете, ще си го помислиме, ще видим, ще го обсъдим. Пък може да си направим голфа някакъв супер степен. Що да не го направим? Я да погледна само тук вътре. Добре, мили мой, това ще бъде всичко за това видео. Надявам се да ви е харесало. Надявам се да сте се забавлявали. За мен е огромно удоволствие. Пожелавам ви да бъдете както всеки път живи и здрави. Бъдете добри и ще се видим в следващото видео. За мен е огромно удоволствие, когато бате. Айде, че укъсняхме пак. Живи и здрави. Коментарче, ако те харесали, харесате. И ще се видим следващия път. Айде, чао, чао.